спомен за нещо, малко носталгия, малко романтика. Там на Завоя любовта е толкова силна, че побеждава дори смъртта, колкото и да звучи тривиално. И общо взето затова искам да го снимам в една планина, да има Броубек. И също това нещо вече го виждаме на Завоя с дълбока станост, която тези хора пак са с много хубаво сериал. Чудесно е аранжирано. Точно така, режисирано цялата работа. Добре, малко аплодисменти дайте, колеги, дайте аплодисменти. Васил Найденов и братия Гирови, там на Завоя. Любено малко момче с любимата своя. Гонили вятъра, малки успели. Там ръка за ръка, двама поели. Това ли момче разбрах, а може би не разбрах, че всяка игра има си край. Ще луна, моят се за първи път каже целуна. Нека да бъде твой, а ти ще си моя. Пак сме двамата с теб, там на Завоя. Може би влюбен бях, а може би не разбрах, че всяка игра има си край. Мати шотландското. Има си Аплодисментите са за Васил и за братия Гирови. Какво се случва там на Завоя? Чухте вече тази песен, тук нататък отзивите започват. Хайде да продължим, ще четем след малко. Харесате или не там на Завоя. Добре, значи докато си млад, времето спира, или докато си влюбен, времето спира? Времето наистина спира, когато си влюбен. Даже любовта няма възраст и понякога ние сме така крайни, като мислят, че само младите могат да бъдат влюбени. Човек може да бъде влюбен и на 50, и на 60, и на 70. И може би това дава и тонус, и това дава смисъл на живота. Цялото това приключение си има предистория, защото откакто братия Гирови, особено откакто Светло се завърна от Норвегия, възкръснаха, качиха се, покориха пак сцената. То не бяха успешни дуети, то не бе Христо Стоичков, то не бе Тони Димитрова. Ама вие големи хитреци, сега Васил още по-нагоре. Това е апотеоза на нашия съвет. Живия паметник на музиката, живия патриарх на музиката Васил Найденов. Така че много напред с смели крачки. Супер сте го измислили, получават ви се тия партньорства. Най-важното е печелите и слушатели, които се радват
и ви харесват и вас, и ви се радват за това, че вие отново сте заедно. Това е най-хубавото. Аз искам да кажа, че с Васил сме и приятели. А когато се съберат трима приятели, нещата стават лесно. Мислим еднакво. Мисля, че се получи едно страхотно сътрудничество. Сега вече може да го кажем. Има и малко кънтри, тия страхотни гайди. Едни викат, чии са тия гайди, какви са накрая, шотландски ли са, български ли са, норвежки ли са тия гайди, какви са. Има много настроение. Гайдата свири на Валя балканска гайдара. Да. Го взехме, който аз сме стали приятели, работили сме в Америка заедно с Валя. Отделно и още едно младо момче. Искахме да бъдат повече и сега искаме се да имат още гайди. Защото това нещо е страшно. Винаги аз съм учил народна музика, там семестър в консерваторията, макар че това е недостатъчно. Наистина гайдата е нещо, което дава някакъв обем, дава някаква широта, дава нещо, което е изключително емоционално и това дали ще е в Родопите, дали ще е някъде в Норвегия или ще бъде къде ли не по света, има пространство. Да. Ти сам го каза, от американските планини до Родопите. Нали, И до Козия рог. Да, и Козия рог. Точно така. Звучи наистина толкова всеобхватно, то си направо хим, то направо се запява веднага. И когато започнахме с тази фраза там на завоя, ето това означава, че чули веднъж тази песен, вече я харесва. А всъщност, преди много време, в миналия век, скъпи господин Найденов, вие как гледахте на братята? Епохата на диското? Ние сме бачкали точно за това питам, 80 години. Още по времето на Чаушеско. Мисля, че Чаушеско да работите в Румъния. Даже не знаят. Там тогава, когато вие бяхме заедно в Поливаленте, оказа се, че министър на културата беше една жена, която беше тогава беше адски студено, защото помните, че нямаше парно. Нямаше. Дойде някой с секурите да дойде. За теб донесеха една печка и покрита, вие се сгряхте покрай мене. С Соня Васи бяха. Соня Васи дефилираше непрекъснато. Тя много дълга сцената, която е. Те може би нямаше какво да ядат, правиха те мелодии на годината, правиха едни декори, ни чудеси. Но нашия народ на това трябва да сме благодарни, че Тодор Живков не ни докара чак до такова чудо. А вие още тогава, 80-те години, началото на 80-те, когато диското почна, когато братите бяха млади, хубави, па ги гледаш, па се чудиш, какво е това, ти с тия песни. Какво искаш да кажеш? Нищо. Вика, и аз щом помня, и аз то искам да кажа. И аз помня това време. Стана само хубави. Да, точно така, вече то минало вече всичко. В това време, как гледаше въобще на цялата... на всичко, което се наричаше тогава шоу-бизнес. Тогава така се не музикалния шоу-бизнес. Те бяха едни от първите, които започнаха да правят диско-музика, или ако не точно диско, да бъде такава, да повече да си въртат някои части на тялото. Ритмична. Ами, нека да бъдем директни. Съм високи художествени. Въпросът е, че те бяха наистина конкуренти, защото това беше един доста силен период за мене. Бая песнички бях направил. Благодаря на много композитори, разбира се, защото всичко не съм автор и нямам тези претенции. Аз съм последният човек, който държа на дали си автор или не си. Това е друг разговор, по-дълъг. И оказва се, че наистина бяха много въртяни в хоризонт, много ги харесваха и наистина бяха, може би, една от най-силните ми конкуренции бяха те. И от друга страна, братята винаги са били с отворени сърца. Те не са конфликтни, те нямат вражда, те нямат проблеми и винаги са казвали, че е важно да има приемственост в музиката, да има уважение, тия поколения да се разбират. Това винаги ви е било нещо като разбиране, като лайт мотив, като философия на вашата кариера. Аз не се срамувам да кажа, че от всички тези песни, които правим, особено сега с Васил, ние се учиме на много неща и от него. Мога да го кажа в студиото, виждам го от абсолютен професионалист. Точно това говоря, че аз се познам, като беше много красив. Моля? Сега по-красив. И сега въпросът беше спикер в Национално радио. Точно така. Аз веднага те мернах, но това е друг разговор, няма да се обясняваме тук пред хората. Въпросът е, че така израсна пред нас, че просто наистина и още и след това... Ема пусто не съм пял, ако бях, представете си да съм пял.
отмъщението на Васил Найденов. Конкуренция, тогава. Така си добре. Говори си, не, няма нужда сега да отиваме в тези подробности. Сега, с годините обаче всичко е ново, вие знаете. Идват новите вкусове, идват новите поколения. Васил много често обича да казва, то може да дойде и който иска на земята. Обаче Франк Синатра е един, обаче Ела Фицджералд е една. Това е твоя приказка и аз ми я запомнил. Верно е. Защо не живееш с азбука? Притеснява ли те това да живееш с аурата на най-голямата българска музикална звезда сред изпълнителите, сред мъжете? Аз съм ти го казвал и така, защото ние се виждаме от време, нали, без театрото тук. Въпросът е, че аз не съм този човек, който... Вижко, може би нашето поколение нямаше това самочувствие. По някакъв начин и концертна дирекция и всичките там институции ни караха да мислиме по друг начин, като че ли напоследък времето е много по-различно, и интернет, пространството и не какво ли не. И те станаха, понякога стават прекалено рано звезди, който им прави лоша услуга, защото, като те казаха преди малко и ти го знаеш много добре, ние се учиме цял живот. Цял живот се учиш и едва ли ще достигнеш това, което би искал да бъдеш. Това смяташ ли, че е нещо, което е голямо израстване и голяма ценност? Да се отървеш от всичко негативно, кой какво ще си помисли, кой какво ще каже за Васил Найденов, кой каква оценка ще му даде. Тоест ти си лишен от страховете за всичко свързано с името Васил Найденов. Имаше период, който не бяхме свикнали по телевизии, по радиа, по вестници. Едва ли не беше като полицаи да ти какъв си, да те гледат по много особен начин. Като че това нещо попремина и вече в момента младите са много по-широко скорени. Малко са прекалено широко скорени понякога, но това е друг разговор, който това си е проблем на поколенията. И струва ми се, че човек трябва да знае какво може, но много е хубаво да знае какво не може. Защото всеки един от нас има много по-големи възможности и си наистина се учи докато е жив. Как у вас, да правиш една песничка, да речем, аз през целия живот съм искал да пея сол, да пея фънк, да пея стилове, които даже искал съм да бачкам и да работя и в мюзикъл. Даже бях поканен преди години да играя главна роля в музика. Аз съм можел да го направя, защото и тогава много пътувах и няма как да... После ме караха да стана даскал в Витис и в консерваторията и това не можах да го направя, защото малко или много ти като пътуваш, ти не можеш да съчетаеш едното с другото. Това хубаво качество ли е, Благо и Светло? Да имаш самооценка за себе си, да знаеш къде съм, какво съм, с кого мога, какво мога. Важно ли е за себе си да имате такава самооценка? Казваш ли, аз вече достигам до най-доброто в моята кариера? Самооценяваш ли се като успех? Да имаш точната самооценка за себе си, това е най-важното качество. И да не се главозамайваш, да си кажеш, аз съм вече суперстар. Винаги трябва да стоиш здраво на земята и да знаеш откъде си тръгнал и никога да не го забравяш. Точно превода една звезда падва от небето, даже да си на земята. Да, това е признак на интелигентност. Трябва да знаеш откъде си тръгнал, но трябва да знаеш и на къде отиваш. Много е важно. Мисля, че ние в тези времена, в които живяхме, изградихме един стил, изградихме си едно държание, ако мога така да се изразя. Просто това ни помогна. В тези времена ни помогнаха. Не искам да говоря нищо лошо за младите, но те не са минали през тази голяма школа. Не са минали през тази голяма школа за тяхно щастие. И радваме се на техните успехи, но има и някои неща, които могат да бъдат коригирани. А какво наричате обидно? Какво може да ви е обидно спрямо вас? Какво може да ви обиди? Не, може би все по-трудно се обиждам. Примерно, ако трябва да докажеш бил ли си певец, защото дирекция музика изгорила архивите и не може да ти плати пенсията. Това обидно ли да си плати пенсията? Скоро бях казал, аз че не съм певец. Между другото, това е верно. Аз нямам никакви претенции да се пея, защото диапазонът ми нито е толкова голям, нито... Защото ако това, което ми тече в тиквата, мога да го реализирам, трябва да имам 3 октави и половина 4. Да, ама нямам. И плюс това, ако им пееш соло мюзик, те примерно
Арета Франклин и Рита Франклин, рече както искаш, по някакъв начин не е толкова достъпна за масовият слушател и зрител, а тя е гениална и тя ще остане както и Стив Уондър в... И какво се... Аз това за първи път го чувам, аз вика не съм певец. Как бе? Не съм певец. Цял живот съм мечтал, като Иван Дреников, да стана да сена да изсвира, примерно Чайковски първи концерт, Ла минор, Грик и така нататък. И аз като малък отидах в пиано. Пак до Норвегия. Всичко е в класическа. Пожелавам ви го. Това наистина така съм се вълнувал и още до ден днешен гледам понякога така солови на пианисти, които са световни, което е огромно удоволствие. А какво стана, извинявай, с пожизнените пенсии, които депутатите ви гласуваха миналата година? Тръгнаха ли или още не тръгнаха? Те са тръгнали, обаче аз не мога да разбера. Взимате ги. Те са като тръгнаха. На някъде. Награди ли се или са помощи? Защото отиват като цифра, защото се едно сме там на завоя, с незаставани с всички речички. Викаш, има оценка на държавата за стореното, ама нека нещо положението е там на завоя. Там на завоя положението не е в добрия смисъл. Айде сега да ще кажа, извън това, малко ли? Абе, пак е нещо. Но срещу вятъра вървим на някъде. Задавате си въпроси те на завоя, дето ни го дават, примерно, че ние сме пяли по стадиони, по летни театри, сме били, приходи сме носили на държавата, защото те сме доста като златни птичета сме били и вие на завоя, ако не работи, не получавам и ни от най-добрите пари след Лилиева, но какво правя? Не мога си платят парното и тока и лекарствата само. Ами Съветския съюз? Ами Съветския съюз. Така че, защото не са толкова прости, аз ако наистина, като съм те занимавал и тебе, за който извинявам и зрителите, защото ви надува главата години наред, да бъдат пенсионирани тия хора. Много хора са после в интернет писали, не му ли стигнаха парите на основна? И мен парите отдавна ми стигат. Не става дума за моите пари, става дума, че има хора, които са били на завоя, които са работили в един момент. Те установяват, че на 60 години все едно никога не са почвали да работят. Това е страшно. Скъпи приятели на Васил, не сте познали. Там на завоя си е голям хит и толкова. Благодаря ви много, брат Ергирови, Васил Найденов. Благодаря ви за удоволствието, което доставихте в неделя сутрин на нашите зрители, че успяхме да чуем тази песен от нашето студио. А ние се връщаме веднага след рекламите по БНТ 1. По БНТ 1.